64. 64. Отрицание. 1. Отрицание 1. Аз не разбирам думата. Аз не разбирам думата. Аз не разбирам изречението. Аз не разбирам изречението. Аз не разбирам значението. Аз не разбирам значението. Учител. Учител. Разбирате ли учителя? Разбирате ли учителя? Да, аз го разбирам добре. Да, аз го разбирам добре. Учителка. Учителка. Разбирате ли учителката? Разбирате ли учителката? Да, аз я разбирам добре. Да, аз я разбирам добре. Хора. Хора. Разбирате ли хората? Разбирате ли хората? Не, не ги разбирам съвсем добре. Не, не ги разбирам съвсем добре. Приятелка. Приятелка. Имате ли приятелка? Имате ли приятелка? Да, имам. Да, имам. Дъщеря. Дъщеря. Имате ли дъщеря? Имате ли дъщеря? Не, нямам. Не, нямам.